Какво трябва да кажа? Здравейте, аз съм Владимир Билев. Или как? Съм владетеля. 10 секунди до ефир. Сами давай по-бързо, че влизаме в ефир. 3, 2, 1. Здравейте, аз съм Владимир Билев или Влади. Жълто или черно? Жълто. Най-добрата логистична компания. Чакай, че много отдавна му върна. 17. Няма трудни неща. Стига да ти дойде музата, всичко може да направиш. Ако ти дойде, какво правиш? Имаш търпение. Мога да композирам филмова музика на компютъра. Мислил съм за кариера в чужбина, но предпочитам да остана в България. Един от най-интересните ми проекти е създаването на филма 4 хода напред, който беше и с благотворителна цел. Една от мечтите ми, която се ми допадна, е да издоя коза или овца. Да, никога не съм имал. Или кой предизвикваш? Предизвиквам Теди. Каква е схемата сега? Еми, Ама наистина ли пудриш?